През юли тази година отидох на рожден ден. Леля Янка стана на 100 години. Тя е от село Блъсково, което е на 45 км от Варна и е сестра на баща ми. На празника видях роднини, които не бях виждала от години. Лели, чичовци, братовчеди, непознати. Празненството продължи само час, но в този празничен миг аз се замислих за времената, в които тя е живяла и нещата, които е преживяла. Какво ли е да живееш 100 години? Дали минава като миг или цяла вечност? Добре живяла, добре. Според братови синови, братови дъщери, кумши, с никога не съм казала думичка. Лятно време ми идват бригадири, весело прекарват, ходят на влакови. Весело, рождени денове правят и не ги. Аз си празнувам. Гледам си Света Богородица, деновете ми. На седмицата на годината има 3 празника. Празнувам. Сряда и петък винаги празнувам. И съм си легнала без молитва. Моля се на Света Богородица. Да ми даде живот и здраве. Две жени, разделени в пространството и времето, споделят мисли за духовността, живота и смисъла на минало и настояще.